38-годишен огнеборец от Шумен е пострадал при пожара в сградата на бившата детска градина на улица Деде Агач в града. При пристигане на мястото на инцидента огнеборците заварили да горят складови помещения в близост до производствено предприятие. Допълнително на място са били изпратени още 3 противопожарни екипа. Пламъците са унищожили бараки, палети и плоскости. Огънят е погасен от 13 огнеборци с помощта на 55 тона вода. От полицията в Шумен съобщават, че причината за пожара е детска игра с огън. Извършителите са 7 момчета на възраст между 14 и 15 години. Всички от Шумен. Общо 5 са погасените пожари за последните 48 часа в Шуменска област, уточняват от МВР. Два случая на лаймска болест са регистрирани от началото на годината в регионалната здравна инспекция в Шумен. Месеците април и май са най-благоприятни за размножаването на кърлежи. Тяхното охапване обикновено е безболезнено, затова често остава незабелязано. Най-често срещаните инфекциозни заболявания, които се пренасят чрез кърлежи, това са лаймската болест и марсилската треска. Човек се заразява при охапване от кърлеж, ако той е бил заразен съответно с тези причинители. Други заболявания, които се предават чрез охапване от кърлеж, но вече много по-рядко, това е кримската конго-хеморагична треска, туларемията може да се предава по този начин, кърлежовия енцефалит, котреската и някои други заболявания, които имат доста по-малко епидемиологично значение. Характерното при лаймската болест е появата на оток или зачервяване на мястото, охапано от кърлежа. Симптомите за марсилската треска са висока температура и характерен обрив. През 2018 година има регистрирани 4 случая на лаймска болест и 4 случая на марсилска треска. Говоря за регистрираните и доказани случаи. От началото на годината в РЗИ са регистрирани 2 случая на лаймска болест. Няма регистрирани все още случаи на марсилска треска. Специалистите препоръчват при разходки в гората или на открито да сме подходящо облечени, да проверяваме редовно тялото си, а при охапване от кърлеж да потърсим медицинска помощ. Полицай от районното управление във Велики Преслав задържаха крадец за броени часове. Той е обрал смесения магазин в село Иваново, след като разбил решетката на прозореца на 10 май и задигнал сумата от 500 лева. При започналата проверка 19-годишен местен жител отишъл сам при униформените и започнал да ги разпитва притеснено каква е причината за присъствието на толкова много полиция в селото и какво търсят. При проведената от кварталния полицай беседа 19-годишният мъж се издал, че знае за кражбата от магазина и признал, че е откраднал парите. Веднага след това той завел униформените в тях и предал доброволно цялата събрана сума, която е откраднал от магазина в село Иваново. Няколко събития обогатяват програмата на театралния фестивал «Нова българска драма», който се провежда в Шумен в дните до 16 май. На творческа среща днес драматурзи, режисьори, актьори и театроведи дискутираха въпроси, свързани с съвременната драматургия. Специалният гост на фестивала Стефан Цанев обобщи, че много от младите автори днес се насочват към писането на драматургични текстове. Това добро явление стига да не се принизят нещата, защото пък когато количеството е голямо, има опасност за качеството. Но да се пише за театър, това е съвсем друга мисия, защото това е, аз го наричам нарочно, за да е доста младите автори, драматургията е приложено изкуство, тя трябва да се реализира на сцената. Не като романа или като поезията можеш да пишеш както си искаш. Тук трябва да постигнеш реализация. И тук вече е сложният въпрос за връзката между драматурзите и режисьорите. Не знам дали всеки драматург, както беше едно време с нас, имаше в своето поколение свой режисьор, защото този тандем е задължителен.
Превръщането на театрите в търговски дружества влияе пагубно, особено на тези извън столицата, каза още Стефан Цанев. В дните до 16 май в пространствата на театъра може да се види и документалната изложба «Архивите говорят за българската драматургия». Експозицията е реализирана със съдействието на Съюза на артистите в България, като са използвани снимки и документи, предоставени от театрите и от личните архиви на Крикор Азарян, Петър Попюрданов, Григор Вачков, Велко Кънев и много други незабравими актьори. От театъра отправят покана към шуменци и за още едно събитие. На 15 май от 17 часа в зала Нова българска драма е представенето на книгата за Рада Спасова «Спомен за Рада. Бележки към един живот». С тържествена церемония Медицинският факултет в Шумен ще отбележи Международния ден на сестринството и Международния ден на акушерката, които се отбелязват през месец май. От 1935 година 12 май е посветен на последователките на Флоренс Найтингейл, основателка на модерното сестринство и една от 100-те най-влиятелни личности на всички времена. Международният ден на акушерката пък се чества като празник на родилната помощ от 1991 година. В отговор на нарастващата нужда от медицински сестри и акушерки. След 10 годишно прекъсване през 2015 година в Шумен беше възстановен филиалът към Варненския медицински университет. Той отвори врати за 20 сестри и 20 акушерки. Днес там се обучават общо 180 студенти с сериозна теоретична и практическа подготовка. В края на март учебното заведение започна кандидат студентската си кампания. Тази година филиалът ще приеме 30 сестри и 20 акушерки.